Тръгваме. Колко толкова. Да видите представа надолу кафетерия. Тръгваме. Старт е даден. Тичкаме. И така, качваме се. Принесли сме с щеки. Сега за да снимам съм ги спрял. Но е стръмно. Ей тук надолу. Това е хоризонтална, не знам как да го покажа колко е стръмно. Е много стръмно. Продължаваме напред. Колко толкова. Малко пот има. Кърви няма. Се видим по-натам, приятели. Ето какво се вижда отгоре. Но няма отим там. Хижата е някъде скрита тук за гората. Забравих коя хижа. Коя хижа ще търсим? Някой знае ли? Как? Русалка, да. Русалката. Ами там долу бяхме. Тук сме качили по това било и така сме обиколили дирето и надолу. И така, гот. Айде, чакай да се покажа. Мана, жив здрав. Загубих шапката, разбира се. Това са нормалните неща. Една снимка ще зацнем. Айде, тичам. Така, може би най-красивата гледка за днеска. Тук скали, простор. Тук. Така. Не се вижда така. И насам, нагоре към планината. Красота. Има и мене красивия. Виждам ли? Сигурно. Айде! Успех на всички. Така да добиете представа надолу кафетерия. Отново се играе с щеки. Там напред има един. Тук назад. Такова представлява. Забавно е. Върви се внимателно. Така, това освен да е язовир Тъжа, не мога да си представя какво друго. Ама е готино. Малко гледка. Малко милен. Една снимка. Още надолу, тук по стълбите покрай язовира. И да видим